Послание 10. Енергия на съзнанието. Пазете съзнанието си цялостно, не фрагментирано. От първостепенно значение за вашето здраве и щастие, за вашите взаимоотношения и успехи е да разберете напълно истинското естество на съзнанието, както и уникалността на своето собствено съзнание. Четете писма 5 и 6 и нататък. Трябва да ви стане абсолютно ясно, че това, което мислите, чувствате и правите, е енергия на съзнанието, която формира цялата субстанция на вашите преживявания. Тя е движещата сила зад вашите дела и зад всичко, което се случва с вас. Основата, върху която изграждате живота си, и източникът на сила, който ви дава тласък в ежедневието. Тя е всичко, което сте отвъд душата си и пълният потенциал на това, което можете да бъдете и да направите точно в този момент. Състоянието на вашето съзнание ограничава или насърчава благополучието ви, следователно това, което то съдържа, степента на вашето духовно осъзнаване, морал, прозрение, възприятие, вярвания, знания, стандарти на поведение, качества на характера, е вашето съкровище, с което изграждате живота си. Можете да изградите само това, което сте вие в настоящия момент, от елементите, тухлите на вашето съзнание и нищо друго. Ето защо, както стотици хиляди хора по света вече разбраха, ако искате да промените живота си, първо трябва да промените съзнанието си. Писмо 7 разкрива точно как да го направите. Ако сте разумни, преди да шофирате, трябва да се уверите, че всяка част от вашия автомобил е в изправност. Трябва да проверите всеки дребен детайл, който допринася за неговото безпроблемно функциониране, акумулаторът да е зареден, проводниците свързани, свещите почистени и регулирани, горивото в резервоара и маслото в картера достатъчни и така нататък. Затова, за да създадете щастлив и успешен живот, всеки ден трябва да полагате големи грижи за различните елементи и аспекти от съзнанието си. Да помните и да се опитвате да не бъдете критични и осъждащи, защото това е разрушително за другите и в крайна сметка ще се обърне срещу вас. Да се стараете да контролирате емоциите си, като търсите причините, поради които обектът на вашия гняв се държи така, и това ще ви успокоява. Да се опитвате да намирате привлекателни качества у всеки, когото срещате или виждате през деня. Ако не го правите, съвсем неволно ще излъчвате оскърбителна енергия на съзнание, която другите ще долавят, и това ще ги възмущава. Вероятно всички тези аспекти на съзнанието вече са ви известни. Сега искам да ви обърна внимание на опасностите от фрагментирането на вашето съзнание. Правите го дори когато казвате благородна лъжа. Що се отнася до грубата лъжа, тя е ужасяващо оскърбителна както за вашето, така и за съзнанието на слушателя ви. Може да си мислите, че няма никакви последствия, но всъщност, когато лъжете, вие изпращате поток от фалшиво съзнание, от който очаквате другите да изградят своите отговори. Такава засечка в съзнанието ви, тъй като знаете, че сте излъгали, създава дупки в неговата тъкан. Дупките във вашето съзнание са празнини в жизнената сила, която изразходвате за различни дейности и цели и която ви поддържа здрави и щастливи. Дори в общуването това ще доведе до липса на жизненост и увереност, които хората с цялостна и здрава тъкан са способни да предадат, докато говорят с други или просто оставят гласово съобщение. Създавате такова съзнание, когато се отнасяте към другите така, както бихте искали те да се отнасят към вас. Затова изпълнявайте обещанията си или се уверете, че нарушаването им няма да породи ненужно разочарование, нещастие или затруднение. Казвайте истината така, че да не обидите слушателя си. Любовта винаги намира начин. Не си измисляйте истории, които ви правят герой, героиня или жертва. Не преувеличавайте фактите по никакъв начин, тъй като ще изпратите събеседника си с лъжа в ума му.
Това може да му навреди повече, отколкото си представяте. Никога не ставайте причина друг човек да се препъва или да пада по ежедневния си път. Нека всичко, което мислите, казвате и правите, да бъде едно хармонично цяло, ръководено в ума и сърцето ви от любовта и загрижеността за благосъстоянието на другите. По този начин създавате основата на пълноценен и щастлив живот за самите себе си. Създавате такова съзнание, което лесно се настройва към Божественото. И тогава се случват чудеса. Ако не постигате успехи, изследвайте съзнанието си. Държите ли на думата си?